Извинете, сега да ви питам, какво пише на тези писма, защото аз не... Какво е това? Какво пише на тези? За какво става дума? Знаете ли... You speak English? Какъв инглиш? Какво става дума за тези писма? Sprechen Sie Deutsch? Да не можеш един свестен език да научиш, бе? Parlez-vous français? Какви... Обясни ми просто за какво става дума на тези писма, бе. Не разбираш ли като ти говоря, бе? Говори! Мамка му стара, кажи нещо! Обясни, кажеш Have ти... a nice day, sir. Ей! Ей, какво става тук, бе? Аз продължавам да получавам тия писма. Виж за 3 пъти повече. Какво е това, бе? Ти даваш ли никакъв морал тук, бе? Къв си ти, а? Какво правиш тук, бе? Какво правиш ти тук? Не можеш да ме разбереш, бе? Абе, слушай, просто ми кажи какво пише тук. Това ми трябва само. Ти кой си, бе? Поклон се!